Развитието на сериала с митниците и арестите продължава да изненадва и да предлага обрати всеки ден. В последния епизод, например, разбрахме, че не само бившия главен секретар на МВР Живко Коцев е познавал задържаните баща и син Димитрови, но също и вътрешният министър Калин Стоянов, защото, забележете, бившият пък вътрешен министър Бойко Рашков е запознал всички началници в МВР с тях. Естествено, и по тази тема беше създадена парламентарна комисия, оглавена от Тошко Йорданов. Ако беше само сериал, добре, но това е животът ни, с Лора Георгиева от Антикорупционния фонд и колегата Захари Белчев. Ще опитаме да разплетем сюжета, но преди това, здравейте, преди това да видим съвсем накратко обобщението. Въпреки че заседанието по мерките за неотклонение на бившата шефка на митниците Петя Банкова и другия задържан Стефан Димитров пропадна, от защитата разкриха, че по случая е разпитан бившият главен секретар на МВР Петър Тодоров. Господин Тодоров, че е ходил, би виждал Стефан Димитров в министерството. По делото сега още има разпит на свидетел с тайна самоличност, който твърди, че познава и Калин Стоянов, и Живко Коцев, но според нас е Живко Коцев. Адвокатът на Димитров заяви, че снимките с кучето и пачките са от един от телефоните, иззети по делото. По дела ще трябва да му се назначи експертиза. По всяка вероятност, дали този подел е идентичен с един друг подел. Прокуратурата също не ви обясни, че тези снимки са изтекли от делото. От експертната справка, от телефони, които са иззети. Телефони, които са иззети по делото. На кой, от кой телефон, не мога да ви кажа. Настоящият вътрешен министър също е дал показания. Разпитан съм в прокуратурата. Основно става въпрос за назначения, които не се случиха в областна дирекция на МВР Хасково. И поименно посочи съпредседателя на Продължаваме промяната Асен Василев, като човекът поискал назначение в полицията в Хасково. Той няма как да ме принуди, както той, така и всички останали, които опитаха по някакъв начин да ми въздействат, да назнача който и да било, където и да било, на каквато и да било длъжност, така че Асен Василев също не успя. За сега от Асен Василев коментар няма. Стоянов обаче разказа, че познава обвинените за контрабанда баща и син Димитрови от Хасково от бившия вътрешен министър Бойко Рашков. Познавам ги от министерството. Бойко Рашков запозна абсолютно всички с тях. Те бяха доста често в министерството, предимно Стефан. Идвали ли са Марин и Стефан Димитрови по ваше време в министерството? При мен не са идвали, не мога да ви кажа. В различни интервюта до сега Рашков е казвал, че познава Димитрови от 2021 година, когато като вътрешен министър те му подали сигнал. За новините на Нова, Стоян Нешев. Така, освен кученцето Касичка, виждате ли други симпатични герои в този сериал? Който иска да започне? Ми, нека дамата се пак. Ами, почва да става наистина смехотворно. Лошото е, че всъщност там, откъдето тръгнаха нещата, там става въпрос за сериозни теми. Моето впечатление е, че от момента, от който беше арестувана госпожа Банкова, до настоящия момент, някакси фокуса се измества. Започнахме с една акция на Комисията за противодействие на корупцията, по сигнал на ДАНС в митниците. Първоначално даже нямаше никаква информация за какво е тази акция. Малко по-късно и дали е арестувана, дали е задържана, дали просто е седяла в коридора в Комисията за противодействие на корупцията. Нали, впоследствие стана ясно, че всъщност ще има разследване и то ще е за контрабанда, за търговия с влияние, за участие в организирана престъпна група. И може би да припомним и фона, на който това се случи, а именно едно все по-изострено политическо противопоставяне между политически сили, които доскоро така управляваха заедно по един или друг начин. Много скандали, които излязоха, ама наистина скандали, като например мрежите за влияние в правосъдието, убийството на така ръководителя на една от най-големите такива мрежи, сериозните данни, че има ангажирани
по един или друг начин, дали като жертви, дали като участници, магистрати на висше ниво, включително данни за участие на висши прокурори. Да. И други данни излязоха. Например, пътната карта за Турски поток се намери. Но да. Там излязоха много интересни неща. Те малко по малко вече предишните неща почваме да ги забравяме, защото новия скандал гърми. Разбирате ли? Да, точно това е проблема. И новия скандал изглеждаше наистина като скандал. Разследване за контрабанда, за търговия с влияние. Изведнъж всички забравиха, нали, другата търговия с влияние. Забравиха как така Турски поток, който се оказа руски, нали, е строен под диктовка на Путин, с отчитане на Путин директно. Даже директорът на Булгартрансгаз стана енергиен министър във всичко това. В новото и вие виждате връзка между всичко това и последните фойерверки. Абсолютно. За мен това е едно отвличане на вниманието. И знаете ли защо? Защото всъщност добре, че от време на време има заседания по мерките за неотклонение на Петя Банкова и на другите участници, за да се сещаме за Петя Банкова. Прави ли ви впечатление, че никой нея не я споменава, освен в тази връзка? А тя трябва да е ключово лице в тази организирана престъпна група за контрабанда, за търговия с влияние. Всъщност излизат снимки, изтичат, много интересно, изтичат на човек, който, освен че беше доскоро главен секретар, е и свидетел. Той даже не е обвинен. Не знам, свидетел ли? Ами, по данни на прокуратурата е свидетел. Има ли такива официални данни? Да, Иляна Кирилова. Аз не съм чувал за официални данни. Официално мисля, че не са. Официално не е. Иляна Кирилова в качеството си на ръководител, все пак на Софийска градска прокуратура, казва, че той е свидетел. И в тази връзка е провеждана и среща с главния прокурор, с нея като ръководител. Да включим и господина вече, защото започнахме с дамата. Кой е? Ще ни ориентирате ли? Кой е? Мисля, че вече от тук няколко дни се разпределиха ролите, но за мен е това, ако го приеме, че някакъв филмов сюжет е продължение на първата част, която започна с влиянието в съдебната система и нотариуса. Това, което каза. Да, нотариуса, Пепи Еврото, тези кръгове, които влияят в Темида. И сега се развива втората част, която са други кръгове, които влияят пък в МВР и митниците, други така значими сектори от държавата. Като вече сега, кой режисира двата филма? Различни ли са режисьорите? Защото за предишния филм, като че ли се обръщаше погледа към предишната власт? А докато сега да, тук... По-скоро за мен режисьорите са различни, но сюжета е същия, като се разпределят такива роли в това продължение, което обаче направи впечатление, че ако да кажем при случая с нотариуса беше тръгнал от все пак убийството, което беше извършено. Тук тръгна от арест. Тук тръгна, то самия арест и въобще всичките те неща вече се случват в една предизборна обстановка, което вече пък идва на фона на старта на една предизборна кампания и просто една мръсна игра преди изборите, в които явно така наречените партии от сглобката се опитват да вземат да спечелят повече гласове. Аз искам да си обсъдим неща, които бяха казани. Е така, просто да знам, да просъждаваме върху тях. Например, Калин Стоянов казва, че бившия вътрешен министър, анонсирах го и преди малко, Бойко Рашков, бил запознал всички началници в МВР с въпросните Димитрови, баща и син, които в момента са обвиняеми за контрабанда, нали така. Това как ви звучи? Как отеква? Ами, точно това, което казвам, явно някакъв кръг на влияние, тези баща и син са нещо като в ролята на нотариуса, само че в този вид ведомство в МВР. И те се влизат свободно в МВР, както нотариуса се ходи на купон на съдиите. Точно на така, съдиите. Да, както ходи в присъди при прокурори. Да, по същия тези са в подобна роля, само че в тази схема.
Аз мисля, че за момента такива данни не са изнесени, ами, че баща и син Димитрови свободно са влизали, че са по-скоро... Ами, това може би е следващия епизод. Защото следващия епизод. Ами да, ние постоянно го казваме как да напишем сценария. Да. Първо той го... Все пак вътрешният министър Калин Стоянов го каза и щял да поиска справка от министерство, колко често са влизали и излизали. Те се записват там посетителите. Справка от министерство, което той ръководи. Той казва, че по негово време не са влизали. Каза, че не са влизали. Каза, че не са влизали, него, той, да. Откакто е министър, да. Не, при него не са влизали. При него не са влизали, но не знае дали не са ходили при главния секретар. Това е много притеснително, че министъра не знае кой влиза и кой излиза от министерството. Обаче справка ще има със сигурност. Ами, аз мисля, че малко знак за равенство между двете неща не можем да поставим. Аз не ги виждам като идентични случаи за момент. Кое? Как нотариуса ходи при съдите и как изобщо от целия случай Димитрови влизат в министерството? Да, предходната, така да кажем, да. Тема голяма с мрежите на влияние в прокуратурата, и то не е само нотариус, ами Петьо Еврото, там излязоха много сериозни данни, много свидетели говориха, много документи има, докато тук, поне за момента, това, което виждаме, са противоречивите показания на обяснения на Бойко Рашков от една страна, на Калин Стоянов от друга страна. Обаче Калин Стоянов кое? И едни снимки сподел, които още никой не има правил експертиза и даже не знае дали са истински. Като им се направи експертиза, ще се види този пудел същия ли е, който стои до Бойко Рашков и на друга снимка носи пачки напред-назад. Нали? Това е горе-долу идеята. Да, но в момента... Се шегуваше с експертизата за пудел, защото... Нали, той си, че се шегуваше, се шегуваше. Обаче, реално нещо такова трябва да се свърши. Нали така? Да, трябва да се установи. Трябва да се провери. Нали, той е пудел, ония пудел. Пудела не може да свидетелства, така че няма как. От друга страна, вижте, важното е, че пудела с пачките и другите снимки, те за момента не доказват нито търговия с влияние, нито контрабанда, нито подкупи. А пък за това е производството. Кой въпрос създава тогава? В такъв случай пък тия пачки като уния пачки ли са? От спалнята вече на бившия министър-председател. А уния пачки казаха, че няма проблем с тях. Нали? Прокуратурата там не откри проблем. И това проблем. Добре ли беше? Там обаче, знаете ли, с онези пачки имаше експертизи и те установиха автентичност на снимките. И делото приключи. Да, това е притеснително, че делото приключи. Той тук ще има експертизи, ще се разбере истински ли са, какви са. От днес имаме развитие. Двама заместник министри на вътрешните работи са уволнели. Те дали имат връзка, според вас, с този казус? Очевидно, служебното правителство започна поголовни уволнения на всички нива. Заместник-председателя. Можем да спекулираме само, но така или иначе служебното правителство от ден едно започна да уволнява хора. Главният секретар може ли да бъде свидетел? Значи всеки един човек може да бъде свидетел в дело, когато, особено ако го призоват и от прокуратурата, ако не иска той доброволно да даде показания, така че това си е. Това е право на всеки един от нас, независимо дали сте главни секретари, министри или каквито и да било. То вероятно и всеки има право да се... Но това, че главният секретар... Притеснително е тук начина, по който той е станал свидетел. Ако приемем, че за момента е свидетел. Да. Защото започва акцията и сега тук има спорове и пак всеки казва, нали, Живко Коцев казва едно, Миляна Кирилова и Сарафов казват друго. Кой инициирал срещата. Така или иначе, при започнала вече акция, в която включително се претърсват и помещения на главния секретар, тоест има към този момент, за да са законни тези процесуално-следствени действия, има някакви данни за свързаност, за ангажираност негова към това производство. И той е започнал вече. В тези условия е проведена среща между него, тоест към този момент той не се знае какво качество има. Няма ли значение наистина кой е инициирал срещата? Не. Няма значение, ще ви кажа защо въобще е проблемно, че се е провела тази среща. Значи, ако без приемем, значение че... кой е инициирал. Ами то е по отношение на натиска, може би. Че след тези арестите, които станаха в един хотел в София на Димитрови, от техния телефон са видени
излезли тези снимки, е логично главният секретар също да бъде потърсен. Това е част от разследването. Виждат се, разпознава се човека на снимките, но нормално е да бъде. Друг момент е, че той подаде оставка и така се появи, дали официално съвсем, не знам, но че ще свидетелства и след, на следващия ден си оттегли оставка. Е, там е много мътно. Което да. Също е, много е интересен детайл в цялата тази ситуация. От една страна, той, ако са се появили снимките от телефоните на въпросните двама сочени за контрабандисти, би следвало да бъде привлечен не само като свидетел, ми да знам, и като нещо друго. Еми, първоначално да бъде свидетел, защото тия снимките, първо, нали, точно това говорим, че трябва се пак да се установи, че са автентични да се и по какъв повод са снимани, защото сега всеки може да позира. Аз мога да се снимам с някой подел в парка. Да, или както казва Рашков, ами те ми дойдоха на гости да се снимат с мен, защото съм известен. Нали? Тук влизаме какво да ги правя, да ги върна. Да, но, но ако се върне това към... Защо обръщам внимание, че няма значение кой инициирал тая среща? Проблемно е въобще, и това може да се отрази много съществено върху разследването, че главен прокурор, началника на Софийска градска прокуратура, се срещат с главния секретар на МВР, който обаче не е в качеството си на главен секретар, а обсъждат производство, което те не са е започнало... В какво качество са се срещнали? Ами, официално, напротив, те казват, че има няколко варианта, разбира се. Дали да търси помощ, дали да предложи помощ, но всъщност... във всички случаи не в служебното си качество. Те се виждат за конкретното производство. Това никой не го отрича. Да, но всъщност това е, че при единия вариант той е потърсил помощ. Но той има ангажираност в това производство в друго качество. Що му претърсват при другия помещения... те са го потърсили и са му казали махни се, защото ни пречиш за, защото пречиш за изборите. Това... Нали? Ние не знаем към кой момент точно е тази среща. Дали когато е свидетел. Да, да, ама вече дали има официално качество на свидетел. Или е все още действаш главен секретар, да дали са под някакъв, все пак това е някакъв оперативен способ. Те може чисто оперативно да е била тази. Не може. Те не са, завършваме никой един от тях не е наблюдаващ. С един риторичен въпрос, да. Който искам да задам. Има една комисия, която беше създадена в Народното събрание. Тошко Йорданов е нейн председател. С този случай ще се занимаваш. Свърши ли някаква работа? И колкото следиме другата комисия, както вече казах за нотариус, защото за мен нещата са доста, има някои прилики, предполагам, че при тази същата комисия работа. Ще е подобно положение. Поне публичност да даде, ако е възможно, но да не стане една говорилня. Добре. Благодаря ви за този разговор. Новини.